Oh, stop!
самостоятелно проучване и ще гледат общественото мнение да печелят аудитория. Няма да се обрежават с решението на тегата. И Темерджиев да види одобрява ли, не одобрява. Просто макат нова в тя обучност проучване. Темерджиев няма да се обрежават с решението на тегата. Но, няма Темерджиев. Няма Темерджиев. Самия Темерджиев да ни говори. Неговата ми мъка не е разбираема. Thank you.